Чема, ето Югор ги е бал всички, остава някакво един да ги е бал. Аз съм 10% сигурен, защото това ще познавам за всички като дойдат много за кефа. Чемо ми викат, аз когато съм ги е бал, така ми са кефил, да. Чемо като види го. Аз си казвам, всички му са кефят по този начин. И всички ги е бал, аз съм 10% сигурен. Наздраве, брат. Това направо къв референс му изпращат, това в някаква форма ще го вземат веднага на работа. Ма хубаво са, чел тази хубава нитка, евалга като жълтник. Я, ще това накара такъв резюме му изпратка. Джизил как съм искал да го еба. И най-ще седим пиме в Джизил, аз, Марк, Игор и Джизил и Даниел мисля, че беше там. И той седи пред Джизил и вика, дайте един долната слав. Какво вика? Ами курвата се обиди, брат, на другия ден Марк идва такъв при мен и вие как може така си го викам, чулот ли се? Той викам, този става към на курва. Тя викам, този тя ската да направи такъв викам, съм по-блог. Йо, се бъде това да кара. Ами тя лъжа, ние си го кога. И му най-више парина да съди, и после пак да. Помним да Гурси ga je više, ja sam znao. I Markat ga je više, Igor ga je više. След ню. Само аз му жага не бабата, ама беше супер забавно. Чакай неделя. Just to bring more water. There's some problems, yeah? Okay, I understand that. No problem. But това имаме Я ти отве. Я ти отве. Дай ти ръчка. Вървате. Ко? Къде е там вътре? А? No, close where it's like, okay, oh yeah. What the fuck off, man. Джек Кола. Кафим. Бутилка бутилка кола. Каква бутилка е бутилка? Ам да пиме е така, брат. Чего ти си ние са насерен с една бутилка, какво прикажеш ти? Това слово валезия. Чакай, даже аз седна е така пълна скритова зад камерата. Ай Това нищо не се вижда. А? Това нищо не се вижда. Не се вижда, ама са това. Пиме ли? За филма, удар филма ги. Да го поставим една бутилка за утре. С кола и лид. По толкова. Нямаме пари да смача. Тя е за утре. Пък че ако искаш пива, брат, няма проблем. Утре как да го правя утре, като днеска нямам пари. Какво откъсат, много? Да вземем, брат, аз викам. Аз дам половината пар за бутилка. Пак е. Половината пар за бутилка. Колко една бутилка, брат? 30 евро ще излезе цялата сила. Пиер. How much is the bottle of Jack Daniels? Ами дай ми цигарет. Дай ми цигарет. No problem.